Сега влизам в ново вече с още от началото. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Forewarned. Игра, която съм сигурен, че ще ви хареса. За какво става дума? Представете си фасмофобия, само че духовете са египетски фараони. До цяло от това, което видях, е направена доста по-добре, тъй като това ще ни бъде първата игра. Разбира се, ще ни бъде малко трудничко, но сами ще видите. А ако играта ви хареса и искате още на нея, за да го покажете, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зрите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16:00 съм нажива в Facebook страницата ми, където има шанс да играем Fortnite с вас. GTA 5 Roleplay ще има на 100% по-късно. И за другите игри не съм сигурен, но ще решим заедно. А сега ви пожелавам приятно гледане. А тук има лоби. Телефонче. Оле, египетски кръст или това какво е? Някакви артефакти. Изглежда доста найс. Ама къде си бе? Как е това запитя? Не знам, чакай туалетните. Леле, аз се виждам. Аз съм някакъв лут учен, брат. Мога да си променя героя. А кой е зад мен? Кой е зад тебе? Тук има някакъв туалетната, брат. Уау, при мен има някой. Ахаха, видя ли? Да. Как да те поканя? Не, но чай, сега ще видим. Така, ето го, Early Access. Окей. Okay. Готово. Имаме и туториал, искаш ли да го минем? Как кажеш? Я да видим. Чай да видя да знам какво се случва. Ау! Тук сме с кола, не сме с бус. Брат! Има някакви плодове тука. What? Това не е мапа. О, виж! Има нещата, които са ни като evidence, трябва да ги да видим. Разрушаване. Значи това се води за разрушаване. Така. Да ни гаси торчовете. След което... Реанимацията е ужасна. Нещо с магнит. Аха, компаса ни се побърква. Vocal response. Леле майко, да си говорим с духовете. Радар детекшн. Така. Tremors. Земетресение имаме. Мега яка играта. What? Има много повече такива неща от фасмофобия. Радиоактивити. Метал детектор. Footsteps. И... Да ни предсаква електроуредите. Така. Ето, видя ли, това беше важно да го знаем. Да бе, да бе. Имаме easy, normal, hard и брутално. Брат, трябва да въведем какво е и да отворим. Да. What? Аз си казвам, трябваше да взема тази игра, но як. Добре. Еми, мисля, че сме готови. А, what the fuck, брат? Слушай. Много диво. А тук какво има? Не знам. Вижте какво са нещата, които сме запазили. Примерно ако... Ако вземем някакви неща... Да, имаме... Тук ще изтъкват. Айде! Тъфа, брат! Айде, потегляме. Започваме. Потегляме! Изчезваш! Да те виждам! Цунках те по главата. Изрод. Само знаеш, ако... Поне тук зарежда доста по-бързо. Фродо! Търсим куче! Това куче. Рабал! Дай до палатката. Това е моята раница, не барай! Едни
Да. Да бе, да бе, спълком. Така. Така. Имам... Това кво? Фенерче си вземи задължително. А. Да, взем различни неща, ако искаш. А чакай, аз имам фенерче на главата по принцип, виж. Yeah. Ама то е много слабо. По-добре. Знаеш какво, вземи едно фенерче. Аз ще взема... факла. Добре. Ама трябва да взема запалка. Чакай малко. Запалка за пути. За да запаля фенерче, за да запаля това. И ще взема... такова, компас. Вземи нещо друго ти. Вземи камера. Добре, аз взех... не знам някакво устройство, май където му говориш с духовете. Ще взема камера. Това не знам какво е. За такова, за радиоактивност. Вземи го. Ма няма място. Добре, тръгвай тогава. Камера носи. Добре, чекай, ела, стой. А това тук е за какво? Това е когато поставим един уред, който нямаме в момента. Как тича? Само че... Ти ще умираш, не знаеш. Фро, изгасна ми факлата. Дали той няма загаси? Ми не знам. Може просто време да е такова. Оглеждай се. А тук къде да се скрием? Ти чуваш ли го това? Чувам някакъв звук, да. Добре, факлата ми е все още... Окей. Абе, там врата къде кога се отвори? Не знам. Само помни пътя. Но това е нещо много слабо, бе. Добре, факлата още е жива. Бундула, тука ли си? Още нищо не е счупил. А? Това моля го, запалих нещо! Сега точно ни изяде сигурно. Не може да му го открадна. Явно не. Така. Това как беше името? Ами имаш ли име? Това мумбис ли беше, какъв беше? Този ли? Не, всички богове имат. Чакай, изгасна ми пак факлата. Ама не я издухал той. Духни бе! Така. Как да сменя на... инструмент? Скрол. Аз чрез скрол го правя. Така. Чакай да проверим за... Тука нещо не ми харесвам. О, ръчка! Оле-ле! Какво става? Чай само да видим тук му да има нещо. Майко. Идвам. Аре, този. Айде. Какво става тук? Мазято. Земетресение. Ей, майката, аз се тръгвам. Кой е това долу, бе? Къде, бе? Фродо, ти се телепортираш, бе, брат. Ела отвън. Идвам. Чай са. Evidence. Кое беше за... земетресението? Ето го. Ама сигурно ли, че е земетресение или чувото се отваряше? Кво се отваряше? То го отворихме вече. Я ги запали те, може ли ги запалиш? Чакай, да, мога. Така. Айде. Аз предлагам, чакай. Дед много говорим с него. Ще си оставя това нещо. А той на какви изречения отговаря? Нямам идея. Сега ще проверя. Чакай, ще взема и такова. Айде, идвай. Гледай, айде. Айде, идвай. Къде си? Бро, долу бе, брат! Още се тресе! Саши, мей. Брат, какво е това ехо, бе? Уей! Не викай! Добре. Бро, какво е това, бе, брат? Какво е това, бе? Има земетресение!
Май, да. А, това не ми харесва. Туптене! Какво туптене бе, виж какво има. Тук има гръбница. Или не знам какво това. А! О, не. Айде. Чакай бе, жена гадна! Кой има тук? Никой. Стой, свети ми! Не, да, пълни това бе. Пълни го това. Ей, тук ти ми нямаш какво. Радиоактивност няма. Ела бе! Ау! Ау! Мумията! Мамо, мамо! Мари се бе, дебе! Давай нагоре! Канучи, Василе! Давай нагоре, бе! Аз се качвам нагоре. Давай, давай, давай! Мамичката му мръсна. Чакай, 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 чакай. Педараса ли сега може да ни гони тук? Не знам, стой! Дай да отбележим, какво беше това? Анимация ли? Трябваше го снимам. Реанимация ли беше? Не, да, май реанимация, май реанимация. Трябваше го снимам. Но път ако ковим, ще се опитам да го снимам. Дай да сменим уреда. Какъв уред бе? Ми не знам, аз май имам нужда да смена уред. А това е земетресение. Земетресение беше със сигурност. Да, да, 100%, 100%. Ако искаш, дай ако ми вземем плакота. Къде беше? Къде сме? Милана, сам сме, сам. Ето, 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 ето. Виж бе. Не бе. А. Да, да вземем 100% факлата, за да... Да може да запалим че отдолу, виж че е нещо като лампи. Тя тази факла осветява най-много. Айде то сега го сплескаме. Или той нас ще сплеска. Само не викай! Той е, че се движи бавно. Да, да, само... Викам. Не викай. Не викам. Накъде, наляво? Фро, тук е, гони! Къде бе, къде бе? Не го ли чуваш, че тупти маняка? Кото? Не го виждам бе. Сес. Чувам, че тупти е. Сес. А, я виж бе. Да, капанино там. Фро! А, фенера ми изгаса, бе. А? Фенера ми изгасаше. Гасаше ли ти фенера? Включи се. Да, да, да. Значи е онова другото. Ела. Ела, ела. Чай да видим как се казваше, стой. Как беше? Електроник. Дистърб. Да. Да, нещо. И сега? Два. Талгор. Тайгър. Да... Тайгър. Нещо си. И... да. И Декан де Лост. Да, изгубения. Едно от двете, значи ни трябва още едно. Какво може да е? Стой да вида. Значи или ще бъде магнит, слушай са, или ще бъде магнит. Не знам, това не е като в... не е като в осмофобия направено. Добре, този път, нещо е страх. Не, не, не. Къде си педарас? А, вратата се отваря и затваря. Ела насам. Не, това, това са капани, това са капани. Тук има капани. Фро, зад мене, пушай! Фродо! Бягай, бягай, бягай! Накъде ме, мизерник? Стой тука, стой! Е, да, мони, изгубения ни гони! Не трябва да ставаме... Два пъти снимах. Ела, ела насам. Добре. То нещо изръмжа, ти хоро! Трябва му... Пара! Изгаси ми факлата! Къде си бе? Къде си бе сега? Къде си поставите бе? Светим ти, светим ти, светим ти, яра качи се! Изгаси ми факлата! Чакай. Да, де? Значи на това, дето ти казвам за Disturb Domes ли как беше? Не, защо? Трябва... Защото Disturb Domes не беше ли точно това? Не. Това второто е, ама... Знаеш кое? Мисля, че земетресението го няма, не знам. Или реанимацията сме объркали... Еба, но ние го видяхме 100% това е реанимация. Значи електрониката ти спря, нали фенера ти мигаше? Да бе, мигаше ми. Ами сега на мене ми спря това другото. Да ми сгаси второто, дето е. За флеймс. И реанимация. Остават ни... не знам. Сега са други.
Още не сме много добре запознати с как работи играта. Не знам, аз направих снимка. Я, как мога да я видя? Я сега ще я дропна. А ти можеш да я дропваш? Да, без Q. Чакай. Стой. Дропни нещо. Виждали ли ти ги показвам? Как да ги сме на снимките? Не можем. Фродо! Какво? А, чао. Фродо, чакаме ме! Къде си ме? Земетресение! Тресе цялата камера! Заебах камерата там. А тая игра нещо много ми идва в повече. Аз не се отказвам. Рефундвам я. Ето го! Талгур! Или Тайгър, или не знам какъв е. Да. Талгур? Така, и сега какво трябва да му открим гробницата и да таковаме обаче? Да, ама то го пък ни затвори пътя, ти видя ли? Да, ма къде е гробницата? Май ни изтекло времето. Времето ни изтече отдавна, само да ти кажа. Ето я снимката, бе. Ето бе. Не се вижда нищо на моят екран. Аз направих две. Е, аз... Само една снимка има. Аз видях дим. Дим се леко. Да, точно аз снимах дима. Мисъл, две снимки направих. Едната въобще не струва, която показва. Другата буквално я снимах доста добре. Добре, аз ще взема също камера. Али идвай! А, виж, ти си колекнал нещо, бе. Виж, бе. Да, бе, да, аз ти казах. Пайлс. Е, значи 43 грама злато. Ама трябва да намерим гробницата, маняк. Ама аз ще се насърба, брат. Това е... Бати играта. Чакай. Дай напред, право напред. А ти май трябва пак да го подпалиш. Така. Че и онова се отвори или? Ама ние гробницата трябва да я отворим. Каква беше, червена или синя ръчка беше гробницата? Не знам, но имаше да селекцваш нещо. Ама той е долу, 100% е долу. Да, дай трябва да слезем. Чакай, няма ли туториал тука, бе? Стой малко. Няма. Е, затова ти казах, че е туториала. Камерата ми. Брат, къде беше входа, бе? Отвори. А, ето. Къде, бе? Ето, аз го отворих, аз също се отвори. Или? А. Прочувам звуци. Не, бе, това е това, като го вдигаш, виж. Може наистина да е било с време. Няма. Не се отваря. Малечка, ти мизер, Никол. Но поне май познахме какъв е. Добре, а сега как мога да се тръгнем от тука? Я да ти штракне едно селфи, бе. Я да те видиме. Е, хубавец! Е, тука поне се виждам, а не като в Асмофобия. Нали? И сега? Не, но съм як. Ние сме в Хагра. Нещо подобно. Сега как мога да стръгнем? Джипката ли? Айде, идвай. Айде. Затваряме и потегляме, да видим. Лека нощ. Дали беше това? Ето ги резултатите. Не знам. Значи, събрали сме 21 парчета. И не сме го познали. Какво е било? Еми, Ратос. А, мислехме си, че е той, между другото. Не, единия беше Далос, другия беше Тайгър. Не, и той е Ратос ми се появи на мене веднъж. А, на мен не ми се. Ама... Виж, поне ПЕКТЕКСПИ. Изи. Добре. Първо, това тук, в туалетната е крипи. Второ, цялата игра е крипи. Харесва ми как са направили самите гласове да се чуват различно, когато има ехо и така нататък. И мисля, че играта е наистина брутална. Ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.